тук. И сега съм в банята, защото мама ми е подарила нови дънки и ми ги прати по колет. И гледам как ми стоят. Много са джипси. И това ми е баня. А това ми е нови обектив, с който се вижда по-добре. Душ кабина с специални ексфолианти от Младост 4 Нью Йорк. Ножник с всякакви нужди, всичките му нужди. Отзад има поне 20 ролки туалетна хартия, края да ми е придал. Това тук ми е коша за дрехи, само да ми е кош. Това тук е хола. Часовника ми, който си намерих след един изпит, който ми спи перфектно. Това ми е колата. Там се ключовете. Тук палим. Има 24 предавки. Или лъви рога. Ето ги. Има 3 ключа. Един за мен, един за бабата съседка и един за умрялата котка, която държи в банята. Това тук ми е хладилника. Ето има биричка. Има рапе на стъргоносиране. Това ми е сушилника за чорапи. А това навънка е Франция. Така изглежда Франция. Ами какво друго мога да ви добавя? Чаши спрайт. Уникални, подарени ми от една нова леля. Това е скромната ми обител тук. Това са ми покоите. Работния плод. С червения плод. Това тук е критическа литература. Кинаджийски работи. Френски хляб. Бланш. Мексикански ми както донесен ми от една корейка. Няма такива работи в България. Това за пръв път го виждате. Топалка за килими. Тук е спалнята. Само дето не спим тук. Ама сме много заспали като влезем. Шилник, гардеробник. И пак Франция. Тук е стария ми часовник. Новата ми лампа. И новия ми часовник. Кофа, каквато е по изключително удобни немски стандарти. Гледай, не събира вода, въпреки че в нея капе. Няма какво друго да ви добавя. Аз живея в най-прекрасното място в южния регион на Североизточна Франция. Ето гледай, още френска литература. Аре, довиждане, защото аз ще ходя да готвя.